Здравейте, уважаеми зрители! Това е втора част на разговора ми с госпожа Зорница Илиева. Госпожо Илиева, сега, понеже сме отново на балканска тематика, от Македония да преминем и към Сърбия. Сърбският президент Вучич отново за пореден път се отказа от това да признае Косово. Той, навярно, е в много така тежка ситуация. В крайна сметка ще видим ли сръбско признание за Косово? Или все още е невъзможно това? Ами, той както винаги след Милошевич, той добър наследник му, се опитва да продължава тая политика на двата стола и в зависимост от ветровете, които духат и в геополитиката и настроенията в сръбското общество, ако не на два дни, поне на три дни променя становищата си и прави различни изказвания. В момента е започнала една нова инициатива. Лансира из сръбските градове по цялата територията на страната, като не започва от Белград, едно народно движение за Сърбия. И интересното е, че първата му среща беше в Босилеград. Един район, който ние обикновено наричаме Западните покрайнини, не много точен израз, разбира се, където са останали 3000 българи от 120 000, които са били тогава, когато те са ни отнети тези земи, нали, от България, за които нашия народ още не може да преглътни ближе рани, както се казва. За речи, в които се опитват да обедини сръбското общество, сръбския народ и където прави изказвания, че натиска е чудовищен, който се упражнява, че тази договорка или споразумение с Прищина не е писано от сръбски политици или в Белград, че то е написано от Германия и Франция, т.е. от Франция и Германия и се представя като документ на Европейския съюз и че на 18 март трябва да бъде в Охрид, където ще има пореден кръг от разговори между Белград, Прищина, с присъствието, нали, на Борел, Лайчак, знаете, който е отговорник от Европейския съюз за конфликта Сърбия-Косово. Македония се класира, т.е. Република Северна Македония, като страна домакин, което пък дават от друга страна тласък на Република Северна Македония в процеса, който е на присъединяване към Европейския съюз. И тук вече би трябвало в София някой да си прави извод, защото това са сигнали. Тези сигнали трябва да се разчитат и трябва да се намери отговора в областта на дипломацията, с който да се показва, че България не стои безучастна, както беше безучастна при подписването на договора между Гърция и Македония, тогава Република Македония, и в който бяха засегнати интереси на България в стратегически план, включително със смяна на името на държавата Македония. Но Вучич в тези изказвания от вчера отново казва, че по никакъв начин няма да признае независимо Косово, така нареченото Косово, това са му точните думи, включително и членството му в ООН. Не споменава за други международни организации, като ЮНЕСКО, например, или Интерпол. Споменава ООН. Само че от Столтенберг, генералния секретар на НАТО, от Борел, от Брюксел, изказванията продължават да са в духа, че има напредък в разговорите между Сърбия и Косово, че ще бъде постигнато примирие в най-скоро време и взаимното признаване на двете държави. Тоест, в момента има един период, в който сигурно зад кулисите се водят разговорите. Вучич прави пиар акция, за да може да излезе от една ситуация, където ако се вземе решение за съгласуване или подписване на споразумение с Косово, с цел дори да не се казва, че ще се промени конституцията и официално, че ще го признаят, но де-факто всичките останали решения, които фигурират това споразумение, да показват, че Косово е независима държава. Тоест някакъв такъв компромис, лицемерен компромис, както Брюксел умее да го прави, между прочим, това се разбира от сръбското общество и то реагира и реагира много остро.
из Белград не са изчезнали надписите Косово е Сърбия, както не са изчезнали и заедно, което са знамената на Сърбия и Русия. И това показва за едни настроения, които ще окажат влияние върху решенията за взимане от Вучич, защото и в правителството си той има хора, които не са склонни на такива компромиси. Независимо, че става въпрос за най-накрая Косово да приеме създаването на общност на сръбските общини. Между впрочем, когато говорих в първата част, т.е. не сме стигнали до там, но Вучич, когато поставя въпроса в Босилеград за политиката, която води Сърбия, там има арестувани двама български граждани. Един от които е искал да мирен такъв, то не е и протест, плакат просто с него да стои, в който казва да има съюз на българските общини в Сърбия. По подобие на общност на сръбските общини в Косово, ни такива плакати, които показват българската му принадлежност, заради което е бил арестуван и са го освободили без предявяване на каквото да било обвинение, след като Вучич си заминава от Босилеград. Както и една учителка по същия начин, защото искала да връчи писмо за корупция или съответно такива незаконни практики, които се извършват в общината Босилеград. Просто да запознае президента с реалното състояние на управлението на този град. Също и стояла часове. Това говори, че се взимат много сериозни мерки, независимо, че пък има медии в Сърбия, които напомнят, че тези дни се навършиха 20 години от убийството на Зоран Джиджиш. А знаете, че това е премиер на Сърбия, който беше не само прозападно ориентиран, но той изцяло работеше за бързото присъединяване на Сърбия, нали, към съюзите, на които ние сме член. И съответно реакцията, която на другата част от обществото в Сърбия, която е намерила израз точно по-сръбски, главата в стената, както се казва, той плати с живота си за тези политики. Това са сигнали. Те се разчитат. И когато тази пропагандна акция, която прави в момента Вучич, я прави с обиколка из цялата страна и когато в този който представя той така това движение, нали, за Сърбия, народно движение за Сърбия. Всъщност това са членовете на неговата партия. И по този начин той се опитва да приравни партията си към едно общо национално движение за съхранение интересите на Сърбия и по този начин да прикрие евентуално компромисни политики, които при всички случаи му се налага и ще му се наложи да прави. Всъщност, той не е ли в задънена улица, имайки предвид факта, че от една страна вие споменахте и описахте много добре, че сръбският народ очевидно не приема това, което компромисната политика, която Вучич трябва да направи. От друга страна обаче Сърбия е заобиколена от НАТО. От всички страни. И няма никаква връзка с Русия. Най-вероятно скоро време няма и да има. Така че не е ли Вучич обречен да направи тези компромиси, за които споменахте? Да, и не само, че е обречен, той подава сигнали, че е склонен. И не случайно, нали, когато беше предишната среща в Брюксел, която той направи с Курти, премиера на Косово, пак в присъствието на Борел и Лайчак, там излязоха изказвания, че той е приел с разбиране и се е съгласил на предложеното споразумение, френско-германското, което е. А веднага при завръщането си каза, че той е казал каквото трябва и че ще отстоява до последно интересите на Сърбия. Тоест, във вътрешен план играе една политика и отстоява едни позиции, навън са съвсем различни. Москва беше недоволна, отправи упрек за износа на снаряди от Сърбия за Украина, поиска официално обяснение, беше принуден Вучич да казва, че няма такова нещо, че това е лъжа. Но че изнасят. Сега дали е през Канада, Турция, Словакия, но пак отиват за Украина. Нещо като нашия опит, който имаме. Даже обвини, че в целият този процес има участие българското оръжейна мафия.
тя прехвърля от болната на здравата глава, нали, обвинява Сърбия за такова нещо, въпреки че от България се изнасят. Така че тази позиция нито е нова, нито трябва някого да изненадва. Много зависи как ще приключи операцията в Украина. И дали Русия ще е в състояние да постигне целите, които си е поставила, и да реализира такива преговори, с които да защити руските интереси и своите цели, нали, които имала. И това ще бъдат разговори между Съединените американски щати и Русия, при които неминуемо ще стане въпрос за сферите на влияние. И тогава вече ще стане ясно къде отива Сърбия, защото едно от условията, които поставя Москва по повод Украина, е никакво членство в НАТО, Украина независима, нали, държава да бъде. Същите условия могат да се поставят и за Сърбия, и тогава отпадат тези опасения, че като е заобиколена отстрани от НАТО, това е опасно. Но ако това не бъде реализирано по този начин, който примерно го представя Путин, особено визирам последните му изказвания от неделя, т.е. от вчера. В тях какви индикации даде? Според мен той каза, че Русия продължава твърдо, без отстъпки, борбата за постигане на целите си. Както вече го цитирах в първата част, докато съм жив, няма да допусна Съединените американски щати да победат Русия. Тоест всичките тези стратегии, които те се лансират открито в западната преса за загуба на Русия в Украина, разчленяване на Русия, което много са подкрепя, нали, от Киев, от Полша, най-вече там са, непрекъснато се пише по тази тема. Вижте, Балканите са регион, в който Русия векове е имала своето влияние. И независимо от всичките войни, които са се водили, във всички случаи, без Кримската война, Русия е участвала на страната на победителите и винаги е успявала да съхрани своите сфери на влияние. Това е факт, исторически факт. Ако сега постигнат целите си, които са поставени, сферите на влияние няма да бъдат изоставени така лесно. Тоест, условията на Ялта, Потсдам, те ще продължат да съществуват. Въпросът е как ще се развият нещата и дали това ще стане до края на тая година или следващата, тъй като Съединените американски щати, както гледам тук, банките почнаха да инфалират, тоест, той самият Тръмп, между впрочем, каза, че Съединените американски щати влизат в един цикъл на инфлация, който не са имали от 2008 година. И зависи как ще се развият, нали, президентските избори в Съединените американски щати. Тръмп говори за провалена дипломация и политика на Съединените американски щати във външен план изцяло. А след тази спокойно може да се нарече новата визия на международната сцена, която представя Китай, Съединените американски щати нямат никакъв шанс да от едната страна Русия, от другата страна Китай, а Русия и Китай в стратегическо партньорство. Това е просто, няма как да се справят с тази ситуация. Така че събитията предстоят и аз смятам, че Вучич печели време с такива изказвания. А междувременно, освен Вучич, къде са ти България в този заражда се нов световен ред? И не се ли е забутала България в първите редици на най-голямата опасност? Ето, това е проблем. Това е проблем, защото нашите медии, така наречените, пак казвам, така наречените мейнстрим медии, дават изключително поле за изява на атлантиците, или както народът ги казва, на соросоидите. А вие, предполагам, знаете, че Орбан е завел дело срещу Сорос и неговата зловредна роля, според, нали, Будапеща, върху политиката на Унгария и съответно влиянието в икономически план, което са доста сериозни обвинения. Така че, между впрочем, сина на Сорос все още е съветник в Скопие. Винаги кружката си има опашка, трябва да се има в предвид. Както и Ковачевски, премиера им е също с някакви там обучения в Харвард, като нашия бивш премиер Кирил Петков. Това не са случайни неща. Влиянието на англосаксонския свят е сериозно, но в Съединените щати при всички случаи ще бъдат принудени, предвид тези сигнали, за които вече говорих, да се съобразяват с променените условия. И може би
В България е крайно време да се проведе. Знаете ли, има един изказ на Де Гол, който аз много харесвам. Ако ще има война, тя трябва да е нашата. А тази война, която се води в момента, не е нашата. И България всъщност, взимайки страна в този конфликт, се явява съучастник. И освен това, винаги ще си остане с позицията на неприятелска страна за Русия, от която може само да губи. Нищо повече. Трябва да се стои, както Китай години наред беше на една ръка разстояние в международен план, за да се стигне до момента след 40 години да стане втората икономическа сила в света, която вече е в състояние да се изправи и да предявява претенции за главна роля в областта на геополитиката. България трябва да управи държавата си сама, без намесата на външни сили, да индустриализира отново страната си, да възроди селското си стопанство, да може да дигне стандарта на населението си. Това са целите, които трябва да има нашата държава, а не дали ще изнася оръжие за Украина, или както сега се говори то масово, че ще се изпраща там рота ли, не знам си какво, някакви. Един войник да изпрати наш в Украина, това вече участие в конфликта, който се води там. Което какво може да доведе според вас? Неприятности, негативни последици. Никой няма сметка да бъде в конфликт с геополитическа сила, а Русия е такава. Защото Китай не казва, че ще играе, че ще е хегемон номер едно, а иска място сред хегемоните в света, т.е. многополюсния свят. Нали? Виждате разликата. И предлага политика, която не е колективната политика на Запада, колективния Запад, а глобална политика за всички, за целия свят, решаване на проблемите чрез преговори, решаване на конфликтите, включително и военни, чрез компромиси, чрез диалог, и това е така нареченият китайски път. Той е така успорено с един пояс, един път. Първо икономическа инвазия и след това, когато имаш достатъчно икономическа мощ, да можеш да реализираш и да достигнеш до своето място. България като страна, не казвам малка, но така или иначе не на геополитическата сцена на такова ниво, тя просто трябва да си води своята политика на независимост и поддържане на нормални отношения с водещите геополитически сили. Независимо от съюзите, в които сме влезли. Те не могат да ни дадат тая гаранция, за която ние си въобразяваме, че ще ни гарантира сигурност и стабилност. Не могат, защото виждате ли, че при първите негативни реакции относно обвиненията, че Съединените американски щати са предизвикали взривяването на Северен поток 1 и 2, изведнъж се оказа след скорошно привикване на Шолц в Вашингтон, някакво разследване се направило, Киев са го направили. Нали, украинци са го направили, пък на всичкото отгоре и българска връзка. Там с фалшив български паспорт участвали. Добре, но ако Съединените щати привикват Шолц в Вашингтон и заповядват на германския канцлер, каква надежда може да има една България за адекватна политика? Надеждата е в това, което ни каза китайския външен министър. След войната, след конфликта в Украина, Европа трябва да стане независима, самостоятелна, автономна. Няма друг шанс, ако искат да останат на международната сцена и да не се разпадне като съюз, защото в крайна сметка на практика се оказа, че всички членки на Европейския съюз първо гледат националните интереси да защитат своята икономика, своите придобивки, а ние виждаме какво стана с срива на нашето селско стопанство, с това, че ни принуждават да внасяме ваксини, които ние не можем да използваме и сега трябва да унищожаваме, с това, че внасяме жито в Украина, след като ние произвеждаме не само за себе си, а достатъчно много жито и за износ, и то е на съвсем друго качество при спазване на европейски правила. Виждате, това са неща, които нашата държава трябва да решава.
А това става само при една нормална обстановка и взаимодействие и сътрудничество с всички. Включително ние трябва да търсиме пазари не само в Европейския съюз, а останалия свят е по-голям. Благодаря ви много за анализа и до нови срещи. Благодаря и аз. Благодаря на вас.